този урок ще разгледаме и някои специфични настройки на сметки в индивидуалния сметкоплан. Това е раздел „Други настройки“. Тук се посочва дали сметката е валутна, дали се следи по статии на калкулации, по изделия или по продажни цени на стоки. За програмата една сметка е валутна, когато в раздела „Други настройки“ се постави отметка за валутна сметка. Тази настройка означава, че съответната сметка ще се следи количествено по вид валута. В тази връзка ще разгледаме от меню „Основни данни“, номенклатура на валутите. Показват се две страници. В първата страница „Валути“ се показват въведените до момента валути с номер, шифър и наименование. Във втората страница „Курсове по дати“ можете да въвеждате курса по дати за съответната валута, като тези данни се използват при автоматичните операции за преоценка на валутните сметки. Сега ще представим още една от настройките на сметките – възможността за следене по статии на калкулация. Тук е важно да отбележим, че в програмния продукт е заложен метода за отнасяне на разходите по функционално предназначение веднага при тяхното извършване. Затова при въвеждане на разходните документи, контирането трябва да се извършва първо по функционално предназначение, направление на разхода, т.е. по сметка от група 61, а след това се изисква попълване на сметка от група 60, т.е. отразяване на разхода по икономически елементи. Програмата извършва закриване на сметката от група 60 с автоматична операция от вида 61 на 60. Статиите на калкулация представляват шифри за по-подробно отчитане на разходите по икономически елементи, сметките от група 60, както и видовете приходи. Попълват се в меню „Основни данни“, номенклатура на статиите на калкулация. Показват се в две таблици въведените до момента групи и статии на калкулация, подредени по номера на групата и номера на статията. В инсталационната база данни се предлага номенклатура на статиите на калкулация, които можете да редактирате съобразно вашите изисквания и спецификата на дейността на фирмата за отчитане и следене на разходите и приходите. В таблица групи се попълват следните полета. Номер на групата, уникален за програмата. Наименование на групата. Разходна, приходна сметка. Избира се една от двете зададени възможности. Дебит-кредит. Избира се една от трите зададени възможности, т.е. при въвеждане на първични документи, статиите от тази група дали ще се предлагат за дебит на сметката, за кредит на сметката или и за двата случая. Сметка 60. Избира се сметката от 60-та група, към която ще бъдат статиите от тази група. Прави се избор от предложените сметки. Ако групата статии е за приходната сметка, полето не се попълва. В таблица статии на калкулация се попълват следните полета. Номер на статията. Максималният брой символи е 6, като първите два съвпадат с номера на групата. При въвеждане на номер, който не съдържа номера на групата, или ако се опитате да въведете вече съществуващ номер, програмата ви предупреждава със съобщение и не разрешава запис. Наименование на статията. Сметка 60. Програмата автоматично предлага съответната сметка от групата статии. Полетата партида се попълват, ако сметката в поле сметка 60 е партидна, съответно с едно или две партидни нива. Настройка продажни цени на стоки. Програмата предлага възможност за стойностно следене на сметка 304 по продажни цени и коректив. Първата стъпка към реализирането на тази възможност е настройването на сметкоплана. Откриват се аналитични сметки, например 304.01 стоки по продажни цени и двете корективни сметки 304.02 надценка на стоки по продажни цени и 304.03 ДДС на стоки по продажни цени. Не е задължително.
Ако всички сделки са облагаеми, в продажната цена може да не се включва ДДС. 702. Приходи от продажби на стоки. Ако дадена сметка ще се следи по продажни цени, например 304.01, се слага отметка за поле продажни цени на стоки и също така следва да се избират от сметкоплана сметка коректив надценка, сметката, в която ще се води надценката, сметка коректив ДДС и сметка стокооборот. За нашия пример, сметка 304.01 се настройва в сметкоплана с включена отметка продажни цени на стоки. В сметка коректив надценка се записва 304.02. В сметка стокооборот се посочва 702 сметка. Ако продажните цени са с включено ДДС и то се следи в отделна сметка, в сметка коректив ДДС се записва 304.03. Ако продажните цени са с включено ДДС, се поставя отметката в продажната цена е включено ДДС. Останалите сметки не се нуждаят от допълнителни настройки. Забележка. Ако фирмата има няколко търговски обекта, се препоръчва сметки 304.01, 304.02, 304.03 и 702 да се настроят със следене партидно ниво 1, като партидите за тези сметки са общи. Това са търговските обекти. Тоест, в поле партида 1 група да се посочи една и съща група партиди. Повече за стойностното отчитане на стоки по продажни цени и коректив ще научите от урок номер 21 стойностно следене на 304 сметка. Настройка следи се по изделия. Основно се използва във връзка с модула за отчитане на готова продукция за насочване на определени разходи по конкретно изделие, ако е необходимо. Тези разходи ще се включат в себестойността само на това изделие при автоматичното изчисляване на фактическата себестойност. Повече за работата с модул Готова продукция ще научите от урок номер 19 Готова продукция.